И здравейте, аз съм Сето Бекен и сега играем Lock Your Ex. Гледал съм клипове на нея, ужасна е. Просто. Така, това са едни изроди, които се убиват помежду си. Така, помежду другото, при мен е братовчет. Така, сега, нека да й подарим подаръче. Тя на нас. И разбира се, сере върху него. Така. И дадем кутия с бомбони. Това ме кефи така. Гледай. Как я отреза главата? Това е. О, да! Извинявам се. Чу-чу-чу, банана бъс. Чу-чу-чу, банана бъс. Балони! Следващото... О, бега. Тази игра е много яка. Точно. Това са нейните обувки. Гледа. Аз съм Е. виж. Но не помня какво беше, но... Мисля, че беше статуетка. Да. Разбийките. С ножа. Омага, как се бъгна. Ама... Окей. Ще се седни на стола, ако искаш. Ох. О, гледай са! Гледай. Ужасно е. Ще какво не сме пробвали това? Бай, Гося! Омага. Още какво не сме... Е, това май. Не, е това. Тати!
Тук нещо да не сме пробвали. Значи това май. Не съм точно. Наверно, значи е това. Е това. Извинявам се, че не говоря много, но... Вече съм с пълния бандикам и мога да снимам около 30 минути. Още какво сме пробвали тук? Това мисля, че. Да. И малка пауза. И последен път това. Ужас. Така. И това бях аз в Сето БГ. Вие бяхте каквито сте. И това ще е края на епизода. По-късно може да кача на Lucky Teacher или Lucky PC, не се знае. И това беше от мен. Аз викам да ви казвам чао-чао.